И вие, да, и да, много ни да. съще да говорим за процесите в партия БСП. А, така, спомена Михаил више председател на партията, че Вие и Кромзарков сте били единствените хора, които са поискали оставката на Корнелия Нинова. Потвърждавате ли това, господин Стилов? Да, нека да кажа всичко. Още в деня след изборите имаше заседание, в което свободно се обсъждаха резултатите и реакциите на БСП. Там аз заявих моята позиция, че при такава тежка загуба, и то след като най-тежката, след като БСП не е била в управлението, има солидарна отговорност. Аз се поема моята отговорност, защото в периода след Конгреса, Приех предложението на Корнелия Нинова да оглавя идеологическото направление в БСП и в това качество имах възможност да участвам в заседанията на изпълнителното бюро. Като казах, че тази отговорност се отнася до всички. Тя не изключва никой, дори и председателя. Разбира се, от тук нататък вече може да се разсъждава какви са вариантите, но за мен освен изборния резултат има една друга причина, въпреки, че в този период ние формулирахме темите за идейна дискусия, направихме една амбициозна програма за политическо обучение, което надявам се да се реализира, опитах се в нашата платформа да включиме идеите на БСП, но установих разминавания както в политиката, така и в начина на нейното представителство. Така че аз имам двойно основание за тази моя постъпка. Вече всеки ден взема и своите решения. Господин Тилов, каква част от структурите на БСП обаче искат оставката на госпожа Нинова? Вижте, ако попитаме хората от БСП, аз допускам, че на този етап повечето от тях може би ще заявят подкрепа за нея. И заради близостта на преминалия пряк избор през миналата година, и заради тревожността, нали? заради динамиката на ситуацията. Нали? Мнозина смятат, разбира се, ние веднага не можем да тръгнем към решаване на този въпрос, но аз мисля, че ролята на една партия е да се опита да намери отговор на въпроса, какви са очакванията на тези над 400 000 души, които в тази ситуация гласуваха за БСП, но и много други, които ни дадаха доверие. Защото моето впечатление е, че голяма част от тези хора гласуваха заради последователността в своите идеи за партията, на която се давали подкрепа а не толкова за това, че харесват БСП в този вид. Така че ролята на партията е не само да се сплути, но да намери отговор на обществото на неговите очаквания, да покаже, че тя ще коригира и своята политика и ще подобри и своето представителство. Хората, които са склонни да поискат оставката гласно, като вас и като Кромзараков, мислят ли вече и за варианти, евентуално за наследник на Корнелия Нинова и бие, вие бихте не аз... да тази позиция? А този въпрос в момента даже мисля, че едва ли ще се реши, защото в събота има заседание. На Националния съвет да направя една препратка, нали? Не се очаква това да бъде нов априлски пленум. Въпреки, че пред партията стоят сериозни въпроси, има предложение за Конгрес. Мисля, че в тази обстановка сега точно Конгрес не може да се провежда такъв може да стане, но след като получат развръзка въпросите, които в момента са на дневен с управлението. Завъртя се едно име през изминалите няколко дни. Кирил Добрев каза, че, например, като един заместник председател на партията, ако няма председател и лидер, прекрасен би бил Костадин Паскалев. Като Вижте, аз мисля, въпредени. че в момента вкарването на каквито и да е имена, въпреки авторитета и възможностите на Костадин Паскалев, само създават допълнително напрежение. Освен това, аз не бих искал а, в момента да има някакви нотки на реваншизъм, защото част от хората, които със свои основания а, сега се изказват критично за БСП, участваха в създаването на тази обстановка в партията, която също е част от причините за отслабването й в политически и в кадрови план.